Може ли да е бързо, ефтино и качествено? Мит, легенда или истина? Правя това включване по повод ежедневните обаждания от хора, които се интересуват от спа продукти, от спа проекти, сауни, скандинавски вани, ледени вани и прочее, и желаят нещата им да се случват много бързо, да бъдат много ефтини и в същото време да са топ качество. И с приятел си говорихме вчера, той каза нещо много готино по тази тема. Обикновено такива клиенти трябва да се изберат само 2 от 3 неща. Та може ли да стане това или не може? Не може. Не може хем да е ефтино, хем да е качествено, хем да е бързо. На всички не се иска така, но не може. Целият свят работи на този принцип. Навсякъде се чака за даден проект, навсякъде качеството търпи време. Не казвам, че ние трябва да се сравняваме с света. За мен това е грешно. Българите са си българи, ние е нужда да сравняваме с никого, но със сигурност съм убеден, че този модел на поведение и на мислене ни пречи. Да искаме всичко, да го искаме веднага и да го искаме хубаво и качествено. Та, уважаеми приятели, всички, които гледат това видео и които желаят спа оазис в своя дом. Може би няма друг като мен, който да дава тази гаранция от 5 години, 10 години за моите продукти, но за тази гаранция, за да съм сигурен аз, че я давам, аз залагам на много високо качество. Не мога да ви обещая, че нещата стават бързо, но мога да ви обещая, че стават качествено. Затова оставям на вас, вие да прецените кое е по-важно – времето или качеството.